Мой гост е Владимир Владимиров, специалист по Балканите. Какво, тъй като естествено темата Русия, войната, Путин се отразява тук, ще говорим и за това какво става в Македония и българската позиция, но така или иначе Барнабич, министър-председателката на Сърбия, се изказа доста недипломатично по отношение възможността България да спре любимият на Путин и на Борисов турски поток. Какво точно става в Белград по тази тема? Това, което премиера на Сърбия Барнабич каза, е, че ако България си позволи да спре подаването на газ по построение от същата България с парите на българските данъкоплатци, южен, турски, балкански, както да го наричаме, това е... Разширение на газопреносната мрежа. Тя каза, цитирам буквално, това ще бъде див запад. Т.е. България би се държала както са били нравите в Дивия Запад, което показва истинското отношение на сръбския елит и на сръбския политическо ръководство на Сърбия към България на базата на безпрецедентната и без никакви въпроси подкрепа, която България оказва на Сърбия като кандидат за член на Европейския съюз. Така че и тъй като ще си говорим по темата Македония, България има вече десетки най-различни очаквания, изисквания към нашия съсед Северна Македония, но в същото време няма никакви изисквания, нито никакви очаквания, никакви въпроси към... Не, западните покрайнини са вече забравени. Руският център в Ниш е забравен. Има много неща и едно от най-важните, които според мен България би трябвало свързано с темата Македония е архива на югославската тайна тоталитарна полиция УДБА, както популярно е известна, се намира в Белград. И ако България иска декомунизация и отваряне на това, на историята в около и след военния период на Югославия и на Македония като част от социалистическата Югославия и какво се е случило с българите там, то историята и истината е в Белград, не е в Скопие. Много малка част от архива на тоталитарната Югославска. Какво се очаква да има там? Очаква се да има защото истината... Защото видяхте тази размяна на реплики между македонски и българския президент, защото той Радев говори за стотици хиляди загиналите, му казаха не е такова числото и така нататък. Ами това, което може да стане, е точно това, което българските политици казват, да работим с документи. Когато отворим досиетата на УДБА и хилядите... Ма Белград няма да ги даде, най-вероятно. Белград дали ще ги даде или не е решение на Белград, но въпросът е защо България до сега никога не постави този въпрос на Сърбия, при положение, че има такова остро отношение към Северна Македония и съдбата на българите от края на Втората световна войната до днес, съдбата на българите на територията на, особено след Втората световна война, е пряко свързано с това, което се е случвало и е било нареждано от Белград, не от Скопие. Скопие е изпълнител в този неприятен... Всъщност ролята на Москва, тя минава през Коминтерна, след това през по някакъв начин, чрез влиянието в Сърбия. Защото кой е против крайна сметка за това Европейския съюз да се разшири? Москва. Разбира се. Това обслужва Москва сега. Дали тя точно е задействала националистическите кръгове в Скопие и в София взаимно да се възбуждат? Е друг въпрос. Или те си имат ускорението? Това, което е сигурно и което сме коментирали много пъти във вашето студио е, че Москва действа опортунистично по отношение на Европа и на НАТО. Там, където тя види възможност да създаде проблем, проблема е на лице. И тъй като живеем в интересни времена, старото проклятие, и предвид това, което се случва последните 2-3 дни в българския политически живот, този ураган от събития, от коментари, от позиции, виждаме, че много хора всъщност си показаха истинското лице в България. Така смятам, че и по отношение на спора между двете държави, който смятам за изкуствено създаден и който не е измислен нито в София, нито в Скопие,
просто изпълнителите са в нашите две държави определени политици. Рано или късно там също ще излезнат господин Дремджиев истинските мотиви, тъй като ако аз наблюдавам темата от много години и си спомням по време на, смея да кажа, режима на Никола Груевски, който междувременно Съединените щати му забраниха той и неговото семейство да посещават тази държава, което е първа стъпка преди влизане в Магницки. По времето на Никола Груевски като премиер на Македония, държавата Македония финансираше открито антибългарски филми. Спомняме си филма Трето полувреме. Имаше открита държавна антибългарска кампания. Къде бяха защитниците на българския национален интерес тогава? Къде бяха тези гласовити хора, които днес ни казват, че някой в Македония ни мрази? Тогава, когато имаше истински открита омраза срещу България. А ако след падането на режима на Груевски, Македония спря да финансира говора на омразата срещу България, поне на държавно ниво, но говора на омразата се премести господин Дремджиев в медиите, които са не скрито, а съвсем официално със собственост на медийния холдинг на Орбан. Приятелят на Путин. Приятелят на Путин и човека, който спаси Никола Груевски от македонското правосъдие. Това беше онази история с извеждането му с кола и така нататък. Така. И ние в нашите две държави позволяваме под 5% от хората, под 5% от медиите да допускат този говор на омразата и ние като общества и като държави не можем да се справим с 5% негативни хора, които тровят атмосферата между двете държави, защото аз живея с темата Македония, но също така като българин за мен е важно дали ние в България сме решили своите собствени проблеми, голяма част от тях, които отправяме като изисквани и очаквания към Северна Македония. Смисъл? Ами, една част от коментарите от българските политици в разговорите им с македонските им колеги са за декомунизация на Македония, за скъсване с тоталитарното минало. В момент, в който в България има град, който се казва Димитровград, и в момент, в който в центъра на нашата столица има паметник на окупационна чужда вражеска армия. Съветската армия. Точно така. Така че, когато ние не сме решили своите собствени въпроси в нашия дом, мисля, че е цинично да очакваме от другите наши съседи да направят същото или да ги заставяме. Да, България е член на Европейския съюз, България трябва да споделя европейските ценности, но по отношение на Република Северна Македония, ние прилагаме двоен и различен стандарт от този към Сърбия. Господин Кючук от ДПС направи прогнозата, която май е най-вероятният сценарий, че ще бъде вдигнато ембаргото. Ветото. Ветото, за да започне предприсъединителния процес. Това го каза, мисля, че и македонския външен министър. И тогава, между двата кръга, затварянето на главите, да бъдат вписани българите в Конституцията. Това ли е? Общо взето това маркира и Кючук и от македонска страна. Важно е да припомним на вашите зрители, че Илхан Кючук е докладчика на Европейския парламент за Македония. Тоест, това е човека, който докладва на Европейския парламент за напредъка по отношение на кандидатстването и реалното членство на Република Северна Македония и по моето скромно мнение, той е един от водещите български политици по темата Северна Македония. Изключително запознат е и когато той казва такова нещо, трябва да го вземем на сериозно и под внимание. А аз лично смятам, че включването на Европейската комисия, на Европейския парламент в нашия билатерален спор и диспут е изключително положителна крачка, защото на практика Европейската комисия, и това беше казано при посещението на госпожа фон дер Лайен в София, потвърдено и от комисаря Вархей по разширяването, което беше онзи ден на конференция в София, че всъщност Европейския съюз може и би било хубаво да даде допълнителна гаранция на България, че
изискванията и очакванията на България, най-вече по отношение на така нареченото българско малцинство в Македония, ще бъдат взети предвид. Не съм коментирал до сега, за първи път ще кажа във вашето студио, че 2000-та година, когато беше военния конфликт на територията на Република Македония, тогавашната, и след подписването на Охридския договор, с който се промени македонската конституция, македонците предложиха преди 20 години включването на българите в тяхната конституция и България преди 20 години отказа.